поетапно ще бъде затварян част от булеварда, ще бъдат затварени и ще бъдат изпълнявани дейности на тях. Периодично ще информираме гражданите каква ще е новата организация на движение, защото в хода на изпълнение на проекта ще има различни организации на движение, които ще се сменят в зависимост от това къде и какво се работи. Това ще е втори обект след зала Сливен, който почне в изключително трудна обстановка и се надявам, че с съвместните усилия надзор, община, проектанти след около 6 месеца ще имаме една прекрасна нова визия на този толкова важен булевард и тази важна артерия за град Сливен. Призовавам всички за известно търпение, защото така не че ще има известно неудобство. Но в крайна сметка усилията и крайния резултат ще се заслужават тези известни решения, които ще бъдат по време на строителство. Сливен сме проектантско бюро, така че много така при сърце сме взели цялата реконструкция на булеварда. Той има дълга история. Смятам, че предлагаме изключително модерно решение за съвременна градска среда. Имаме много по-високо качество на достъпната среда, която получаваме с новите кръстовища. Имаме изключителен приоритет на пешеходци, на хора в невръстойно положение, на велосипедисти и на последно място така на автомобилистите. Така че това мисля, че е ключово и на всяка тенденциите са града в центъра да бъде за хората и за пешеходците. Така че това мисля, че е основният фокус на проекта. Той е коментиран, има информация за него. Ако прецените, има ново озеленяване, ново устройство също на паркоместата.